Organization, determination, determination, bandurulation, room service, prevention, procederation. Diga para bikini tisvale, original, the sex servicka, kradeno od nivata na Bad Boyko. Млечен, сочен, симпатичен, тактичен, нагичен, набучен и заказан, съвлечен, голям, по-голям, най-голям, който го ял не умрял. Айробика на зъбите, брек на ушите, крем за душата, босъм за косата. Джани Джексън, закуската на Мадонна, дупката, Органалейшън, Витернейшън, Вандерлейшън, Нюстернейшън, Цадър Менетър Сейшън. Репортовар, спиш ли добре? Репортовар, товар, тортовар, бурзовар. Американо Романо. Цице по целия плащ, секси царичка само при нас. Директно от Сексландия. Аналогин темпо, агин секс, агин парът, стамо, пропти, бока и настинка. Ще продължаваме с шоуто на Слави след рекламите по Айде, до скоро.